Здравейте! Темата Здравейте. днес е енергията на ежедневието и циркулацията на енергиите между хората и природата. В една среда, в която живеем на прецизни енергийни закони, много от нас всъщност не съзнават океанът от енергии, в който се намираме. Доколко е възможно да осъзнаваме взаимодействията на тези енергии и дали е по-добре да ги съзнаваме и да ги контролираме или да бъдем просто така по-скоро неволно ни участници в този океан от енергии? Само когато съзнаваме, е възможно да контролираме съзнателно. Когато не съзнаваме какво се случва в нас като състояние, като вибрация, като енергия, жизнена енергия, най-общо казано, ние може да контролираме, но то ще е като несъзнателен процес, като навици и като модели на реакции. Губим ли много от това, че голяма част от нас всъщност са загубили чувствителността си към енергиите, които са около нас? Губим... Винаги се губи нещо и нещо се печели. Нормално е в едно забързано ежедневие да ти да се съсредоточи само върху ежедневни проблеми, дейности, повтарящи се модели на реакция, на мислене, на дейност, на чувства, на всичките тези енергийни модели, които излъчват някакви вибрации в нас и около нас в средата, да започнем да не обръщаме внимание на нещата, които се случват около нас. Защото самото внимание ни се поглъща и се съсредоточава от обект на дейността, с която се занимава в момента. Свидетели сме във Вселената, че сякаш всички енергии, които съществуват, са изключително прецизно балансирани. Няма прекомерно разходване или пък някакъв съществен дефицит на енергии. Ние хората загубили ли сме този баланс? И ако да, какво трябва да направим? Вселената и всичко в нея постоянно се стреми към този баланс. Това е естественото състояние. И винаги, когато се получи дисбаланс или леко отклонение, по някакъв начин се стреми да се възстанови обратното състояние на баланс, на постоянен ток, на жизнен ток, във всяко едно нещо. Можем ли да правим диференциране на важността на енергиите, които са в ежедневието ни, в живота ни, по отношение на това междуличностните енергии и взаимодействия, което се обменя, и от друга страна енергиите, които са по отношение на чисто природните явления? Енергията в същността си, нали, на есенциално ниво е винаги една и съща една. И после, примерно, има вълни, светлината, както се разделя на вълни, има радиочистоти, нали, и всякакви видове вълни, и стига до едно ниво. Тя е най-съща вълна, но променя, примерно както водата променя агрегатното състояние, лед, вода, пара, така и енергията. И по принцип, като съзнаваме коя енергия в момента въздействие или ние осъзнаваме нейното въздействие, това зависи от обекта на внимание, в който сме се съсредоточили в момента в дейността, която правим. Примерно, ако пишем или говорим, ние в момента сме съсредоточени върху разговора и до голяма степен изключваме от всичко, което се случва около нас. Ако ние се погълнем от този разговор, тогава обекта поглъща вниманието и ние вече плуваме в свои води. Кое влияние е по-голямо и към което трябва да си окажем така концентрация на мисленето? Взаимодействието на енергиите между хората или астралното влияние, което има върху Земята и хората на Земята? Те са свързани, всичко е свързано. Когато е енергия, всичко е свързано. Енергията минава през материята, то е като поле. Както, примерно, един телефон, ти го виждаш, то е, нали, някакво парче, пластмаса, метал, нали, колаборация, но в него влизат едни вълни, ти виждаш изведнъж звук, глас, човека говори, ти го виждаш. Едно време това било, примерно, като невъзможно.
да се случи. Не, става просто, че енергията пропива материята и тя е част от самата материя. Те са едно цяло. В тази логика, кои са най-големите предизвикателства на това енергийно ежедневие и взаимодействие? Да. Най-голямите предизвикателства идват точно от рутинните дейности и задълбаването, зациклянето в тези дейности. Примерно, ако работим с ума и имаме ментална работа, такава ни е просто професията, ние натрупваме умора и напрежение в ума. Ако работим с чувствата и емоциите, ние натрупваме напрежение в сърцето. Ако работим в физическа работа, ние натрупваме напрежение и умора в физическото тяло. И блокажа, независимо в коя част, нали, от тези, нали, по-важни системи, да оказва влияние върху останалите. Защото тази, ако ние сме като един проводник, нали, през който минава едно поле, когато натрупваме умора и напрежение от ежедневно повтарящата се дейност, тази умора и напрежение идва като съпротивление на протичането на жизнения ток. Или, примерно, ако тръгнем да подигнем тежест, която ни е по-силна от възможностите, ние имаме едно стягане, притискат се мускулите, притискат кръвоносните съдове, намалява се, примерно, тока, кръвния ток, оттам се получава сърцебиене, изменя се ритмиката на дишане. Можем ли да кажем, че едни от най-големите така пречки пред добрата циркулация на полезната енергия са отрицателните мисли, които я поглъщат? До голяма степен, да, нали, има сега тенденции положително мислене. Въпросът е, че фокусът е важен, защото самия ум, като инструмент, ако го разглеждаме, е хубаво да знаем, че той и гради, но същия ум и руши. Да, в крайна сметка енергиите имат и минус, и плюс, и може би не бива отделно. Но минуса, ако го разглеждаме като верига, минуса, нали, на едно ниво е плюса на другото. Нали, ако има едно последователно свързване в системата или те са нива. Можем ли да приемем, че, както казва учителя Бейн Садуно, че отрицателните енергии творят и че отрицателната енергия е магнетизма? Примерно, да, ето, сега ще дам пример. Примерно, нещо те дразни. И ако се съсредоточиш върху самото дразнене и зациклиш в него, ти ще го увеличиш, но ако се съсредоточиш, как да направиш нещо върху решението, нали, на проблема или на там, което се случва и ти дразни, ти отнема енергия, внимание, жизнени сили, ти пиле, ти вече използваш това нещо, той като сигнал на лампа, да ти обърне фокуса към нещо да промени, за да стане света с нещо по-добър. Това, нали, така като основа за това възвръщане на баланса. Ако всеки ден се стремиме да правим света си, в който живеем, с нещо по-добър, дори с едно правилно дишане, едно изправяне, така държане на стойката на главата, на тялото, и това да го, нали, усвояваме всеки един ден, да го става като сила в нас, ние правим света си с нещо по-добър. Просто ако нещо ни дразни, примерно пред компютъра дълго време седиме, естествено, че умората леко сваля, това блокира, нали, навеждането. Ако се изправиме и се стремиме да, без да се облягаме, така да пишеме, това формира навици. И ето как едно отрицание, ако гледаме положително и като стимул, нали, да активира тази енергия. Може би в днешно време трябва да се насочим към практики, които съзнателно да, така, да предават, да прехвърлят и да трансферират енергиите. Защото знаем, че натрупването или пък дефицитът на енергии в човек и на физическо ниво, и в мисленето, нали, води само до недобри резултати. Какви практики може да приложим обаче в ежедневието си? В ежедневието не сме открили топлата вода. Те от край време, те даже са съсредоточени в самия фулклор. Песни, танци, това е най-елементарно, достъпно за всеки.
според хората са и танците, и песните, и всеки на каквато чистота и вълна е, ако използва, примерно, да си запее една песничка и се съсредоточи върху пеенето дори и да е много фалшиво, но да продължи, примерно, минута и нещо, той минава от концентрация, от волево усилие към медитация, към един постоянен поток. В един момент се гласа се отваря и то напрежението излиза със самото дихание. А като примерно запееш, какво става? Увеличаваме издишването и се излиза с дъха самото. И нали, ако се разгледа като механика, дишането, пеенето, можеш да видиш, че едно елементарно нещо или да станеш да се раздвижиш, да клекнеш нещо. В зависимост от това, където натрупваш напрежението и го усещаш, е хубаво да смениш дейността, за да може да има трансформация на енергия. Енергията винаги е една. И този дефицит, който се чувства, загубата на сила, идва от същевременното натрупване на голямо напрежение. Защото където се натрупва напрежение, от тази страна, примерно ако имаме в сърцето, примерно меридианите, енергийните, идва напрежение, тази, която е запушената, там има слабост. И когато, примерно, при един масаж се натисне точка и се освободи, ето за това тези точки по ръце, по лице, нали, по крака на всяка, отпушва този ток и циркулацията си се нормализира и се връща към този универсален баланс, към който винаги се стреми. Всъщност, циркулацията на кръвта в човешкото тяло се движи именно от този магнетизъм, а не от единствено от сърцето. Да. Както знаем, има електромагнитни полета, които минават, нали, около проводниците, затова, нали, кабелите имат изолация. Нормално е и кръвта да има някакво поле около самата циркулация, нали, около кръвта. И когато се движи тя, нали, с тялото, това поле е нормално да се движи и да циркулира в нас. И когато съзнателно започнем, примерно, да дишаме, да се движиме, да се възстанови ритмиката, примерно, защото те са свързани. Начина на дишане, пулса на сърцето, движението в тялото. Когато, примерно, направим физическо усилие или ментално усилие, се получава, нали, усвояване на кислорода, енергията от, нали, от клетките. И ние, за да набавиме, се получава това сърцебиене. 2-3 издишвания нормализира pH. А можем ли да разширим малко фокуса на разсъжденията си и да погледнем малко, било то езотерично или астрофизично, че този магнетизъм, който движи кръвта да циркулира през тялото и да балансира енергиите, дали е същият, който контролира движението и баланса на планетите? Точно там е заровена ключа на всичките практики и системи, с които се занимава човек. Ако най-общо казано, за да разбереш магнита, си представиш магнитното поле на Земята. И после, ако си представиш една поръчка магнит, има северен и южен полюс. Обаче, когато разрежеш поръчката магнит на парченца, магнитното поле се запазва в малките, в голямото, в това. Едно и също. Така и ние запазваме тези магнитни полета. И когато пресичаме магнитните линии на Земята чрез разни практики, ние завъртаме разни торсиони, влизаме в други и се получава... Може да се работи съзнателно с тези полета. Ако знаеш как работят и... Кажете малко повече за торсионните полета, тъй като има хора, които не са запознати дори и с термина. Да. Торсионно поле най-общо е въртене на обект около ос, който ротира, примерно. Ако има... Както планетите се върти около Слънцето, тя получава торус, въртене. И зависимост от вида на обема на предмета, се получава така е формата на полето, примерно ако е кръгло, като се върти около, става като геврека, както са в Швейцария там тези колайдери, пръстени и такива. Най-общо казано, едно торсионно поле с вид на ябълка, то го има почти във всичко, дори на материално ниво. И това е точно
кристализация на това магнитно поле, нали, в материален план, както е магнитното поле на Земята, излиза, влиза, излиза. При човек, както и при планетите, има един център на оста, покрай който се движи целият магнетизъм и енергии. Спомням си даже от моите по-младежки години, практикувахме едни тибетски упражнения, където човек се върти около собствената си ос в продължение на 10-15 минути и това завихря енергиите. Освен с различни физически практики, като йога, паневритмия и така нататък, по какъв начин човек може да преработи злото и лошите енергии в добри и да намери баланса? Най-лесният принцип е с работа. Започваш нещо, примерно да чистиш и тази енергия чрез дейността се изтича от теб. Това примерно, защото в чистенето няма така, много не се изисква някакво внимание, няма как да сгрешиш нещо, нали, освен ако не щупиш. В тази логика бездействието е най-големият ни враг в такъв случай. Еми, затрупва, натрупва напрежение. По принцип потока минава през нас и когато ние натрупаме енергия, която не я канализираме в някаква дейност, съзнателна, целенасочена, тя почва да ни разруша, почваме да правим, да буйстваме някакви глупости. Преди малко дадахте пример за разсичането на, примерно, едно парче метал, при което се запазват магнитните му полюси. Да. Можем ли да кажем, че при човек енергията му продължава да съществува и след смъртта, така както може би е съществувала и преди раждането му? И това се едно да кажем, водата дали е била, продължава ли да е вода след като се изпари и отиде в космоса, нали? Все едно е така, нали, лесно може да обясним. Въпросът е да осъзнаваме тези полета как действат, примерно турсионни, ето вие казахте тибетски, както се върти около собствената си ос. Точно чрез такова едно упражнение ти почваш да се въртиш и примерно както магнетизма, най-лесно да видиш примерно как действа то в тебе, да се огледаш как действа то в предметите и ако тези принципи, закони действат в предмети елементарни физически, логиката, че би трябвало и в тебе да действат. И примерно ти като се завърташ в своето поле, почва да пресича магнитните полета на Земята и както един магнит с север плюс, като обърнеш полюсите, един път го бута, един път го, нали, дърпа, това поле почва да пресича това на Земята и почва да плюс-минус, да активира в тебе, примерно като го въртиш на едната страна, то се развива, завива на другата, като вин, както е. Има ли някакви специални места в България? Много се говори за това. Има и доста публикации, на които има особени енергийни влияния. И можем ли да кажем някои от тях, които са по-емблематични? Или, по принцип, нали, да, винаги има места. Това са като действащи вулкани. Земята си има пак поле, както ние си имаме, но за разлика, нали, от нас, нашето енергия, нашето поле може да го произвеждаме, да го разширяваме съзнателно, докато Земята е малко, нали, тя няма тази съзнателна воля. Нали, тя пак е някакъв жив организъм, но, нали, ние може примерно да отидеме на едно место, да направим една практика и нашето поле да активизира на Земята и там да се събуди това нещо. Има ли някакви рискове? Примерно както паневритмията си играе на бъбрека, дълги години, това место там по някакъв начин се натропва на... А има ли някакви рискове, примерно за не много добре или правилно подготвени хора да отидат на такива места, както примерно се казва, че едно от енергийните места, примерно е, като изключим Рила, примерно Беленташ или Каражов камък в Родопите и така нататък. И това вместо да повлияе добре на хората, които са отишли с някакви медитативни нагласи, всъщност да им повлияе зле. Давам директен пример от живота, ежедневието. Примерно тръгваш на Рила, на Беленташ и където искаш. Вървиш по пътя за натам и има два типа. Едни, които са намръщени, и други, които цъфтат. Тези, които си отиват с радост и отиват там, за да увеличат радостта си, те увеличават. Но тези, които
отидат на хейтен и се съсредоточат върху колко лошо са се върти, върви, нали, уморително, пота се, жегата как печели, ако е студено, колко е студено и се съсредоточиш върху това, за тебе става лошо и негативно, но не че местото е такова, а че ти се съсредоточаваш върху това. Съсредоточаваш се върху в дразненето си, ако имаш трън, ти почваш да го натискаш, да те буде место да го извадиш и да се усмихнеш. Защото ти отиваш на такива места, защото там има, нали, силно поле, една планина си, антена, един вид, и ти отиваш да се заредиш, но ако отидеш с нея с, нали, фокус, който ти е негативно и търсиш, всичко ти е в ума, не е в причината. Всички енергии, които са в човек и между хората, все пак има нужда от трансформиране на тези енергии, особено и във връзката с природата. И при тази трансформация страданията все пак изглежда, че са неизбежни. В смисъл от трудностите. Трудности винаги има. Примерно и богатите си имат проблеми. Но едни мислят за хляба, други мислят за милиони и как да осигурят хляба на милиони. Кой има по-голям проблем и по-голяма трудност? То къде се бори за едно хлебче или то къде се бори да осигури хляба на тези много милиони? Много хора биха казали сега къде са те, кои са те, които са борят да осигурят хляба на милиони. Всеки един работодател осигурява по някакъв начин хляба на препитанието, защото другия човек разчита на него. Те са една система. Ето, те обменят енергия. И ако гледат и работят като тим, фирмата се развива. Но ако работодател, примерно, не мисли за работника, работника в един момент се осъзнава, вика, бе, защо аз, нали, работя? Я да си леко таком. И ето изведнъж как спира, когато няма комуникация или поток на енергия, който да е положителен и за двете страни. В контекста на темата енергия на ежедневието, много хора споделят проблемите в взаимоотношенията с останалите и темата за така наречените енергийни вампири. И то е нормално, но става въпрос, че самите енергийни вампири в голяма част са несъзнателни. И те са хора, които трябва да и се чувстваш, да ги разбираш и да не влизаш в ролевия модел, който те ти налагат. Примерно има различни роли, типажи, горкия аз, нали, ти си виновен. Различни такива типажи, когато те вкарат в такъв модел, ти си издразваш, реагираш, че не искаш да е така, както е. И енергията, като скаченецът, се изтича в този, който те издразва. Но когато ти не реагираш отрицателно върху дразнителя, той ти носи подарък, но ти не му взимаш подаръка, не му взимаш раздразването и той си остава в него. Дразнението му се увеличава и тогава енергийният вампир, като не може да изчерпи или се доста повече, или стига до осъзнаване, но когато ти реагираш на лошото с добро, нали, доколкото е възможно и така, че ти да не ставаш жертва на самото свое поведение, на реакция, имаш шанс човек да осъзнае, когато му отвръща с, примерно, той нещо лошо ти прави, ти му правиш добро. А какво трябва да ни е поведението и отношението към онези хора, които очевидно имат развити способности, вярват в себе си, в това, че могат да управляват и контролират енергиите, обаче, примерно, понякога си позволяват да злоупотребяват умишлено или неумишлено с тези енергии. Какво трябва да е нашето отношение? Ние трябва ли да имаме някакво активно участие и действие или, или по някакъв друг начин да се защитим срещу такива хора, които наистина умеят да управляват енергии? Човек, който умее да управлява енергии, ако действително умее, никога не би си позволил да го направи. Да злоупотреби. Еми, защото ще му се върне тази цялата сила, която имаш, ще се обърне срещу него. А тези, които го правят, те не съзнат какво правят. Не биха го правили. И те не могат да контролират енергията в голяма част от себе.
или не съзнават какво вършат, но всякакви хора има. Да, но ако не го съзнават това, ако не, дори да не го съзнават, ако те насочат лоша енергия към конкретен човек, може ли той по подразбиране от законите на природата да си е защитен от това, че той няма активно негативно участие или той трябва да практикува някаква защита? Това е най-добрата защита, собствената ти реакция. Ти не можеш да караш другия да те обича или да те харесва, но когато ти промениш отношението, ти променяш реакцията си, ако почнеш да гледаш по този начин, че когато ти се дразниш или мислиш зло или такова, ти храниш себе си с един вид негативна отрова или негативна енергия, която те разрушава и, нали, както се казва, отрицание и негативизъм, никой не е оправил света. Можем ли да поразсъждаваме и по една друга тема, да, че човек в процеса на развитието си и на живота си първо започва с, така да се каже, с управлението на по-нишите енергии, след това на средните, след това на по-висшите. Обаче знаем, че една от най-силните енергии в живота ни е половата енергия, сексуалната енергия. Можем ли така да разсъждаваме, че употребата ѝ в по-незряла възраст води до много рискове, включително и до по-некачествено поколение? И можем ли да трансформираме половата сексуална енергия в духовна енергия? Тук, значи, е ключът както с магнитното поле, така и с половата енергия. Тя ни създава, тя ни чрез нея идваме на този свят. И когато ние култивираме, има различни, както, нали, има практики за култивиране на половата енергия. Ако се прави половия акт по един определен начин, който да съхранява енергията или да издърпва оргазма от еякулацията и така да натрупва тази жизнена сила, да трансформира на различни нива, тогава тази енергия става силна творческа енергия и можеш да използваш за да правиш чудеса. Защото това е секса, любовта е извор на вдъхновение. И затова хората го правят, защото изпитват сливане с себе си, с другия. Можем ли да кажем, че щом повечето от съвременните хора в днешно време, те преди да са започнали да работят с нишите, средни, да не говорим пък за висши енергии, почват първо да работят с половата енергия и това е едно голямо изтощаване, така да се каже. Или пък погрешна насока. В сферата на енергията всичко е опит. Значи, всеки, който се занимава, минава през всичко минава. Въпросът е, това е все едно и с храната, ако прекалиш, тя става вредна. С пиенето, ако прекалиш, то става вредно. Всяко едно нещо, когато прекаляш, ти губиш контрола и предоставаш, то почва да те владее. Когато, примерно, злоупотреби с секса по начин, който той почне да те владее и се маниачаваш, по начин, който той почва да контролира действия, мисли, чувства и постъпки и ти да не можеш да се справя с ежедневни проблеми и такова, вече той почва да вреди. Но когато ти почваш да култивираш и той почва да те вдъхновява, да ти дае импулс да се справя с живота, да се бориш, тогава е градивна. Има и, нали, много практики различни, да, но това е най-общо така за нормални хора в ежедневието да се самоанализират на къде върват, нали, посоката, дали е нагоре или надолу, за двете страни, примерно. За секса, дали, или човек с... Какво ще кажете за темата за съжителството между добри и лоши хора и за обмяната на енергиите между тях? И пак, добри и лоши хора, всички по принцип са добри хора. В природата на човек е да бъде добър, да не е зъл. Но самото ежедневие, нали, както са изследвали психолози, че ако ти, примерно, си живял живота на убийца, не е изключено ти да постъпиш като него, нали, самата среда, дали ще те формира тебе. Но когато вече почне да се толерира ценностната система на хората,
градивна ценностна система, да почнат по медиите все повече да се показват примери за подражание в положителен аспект и се намалят с криминалните такива отрицателни примери. Умът ти да почва да обработва модели, в които когато се случи нещо, да не е нормално, нали, да постъпиш негативно, отрицателно към човека, а да постъпиш градивно, защото ти си обработил, видял си го по телевизията, тогава тая реалност ще почне да се формира. Но това поне 10% трябва да стане, за да стане като сила и като вълна, да се формира нова реалност. Да, но ние сме свидетели на съвсем друго. Конвенционалните медии, предимно телевизиите, те показват точно пълния антипод на това, което говорите. Може би защото имат изгода консуматорите на техните рекламодатели просто да бъдат водени за носа, както се казва. Ими не, медията си оръжи, в принцип, и си използва дали ще се пази или ще... Това е етап, от който ще се израсне. Все повече почват креативни предавания, както, нали, има за литература. И има, който, нали, има очи да ги види и виждат, все повече ще стават. Това е етап, през който трябва да минат, за да видят, че това до някъде разрушава обществото и до нищо добро не води. Хората са, не са неумни, за да не се сетят какво се случва тези, които правят. Смятате ли, че в България има някакъв по-специален и различен от актуалните вълнения на Западна Европа дух, така да го нарека? Пъйси, о, непокорни, диви и непокорни българи. Това е качество, което като духовност ти не се премеряваш примерно. Дори, нали, поровен тако, ти се знаеш, че има и по-добро. И тази непокорност те стреми. Тази духовност, като черта, поне в моите наблюдения, е няма в другите народи. Тази дивост, която те връща към изначалната първична енергия и те съхранява като същество. Това за мен е, така съм изследвал, е най-ценните две качества – диви и непокорни. Да, но голяма част от хората, притежаващи тези качества, не са, са доста в България, те живеят единичен живот, а не в някакви обединени общности. Кой е по-правилният път – в общности или индивидуално? Кооперация между двете. Намеря да се направи отбор от лидери, да почнат да разбират, че тяхната обединението е в силата. Колкото повече се събират и правят, толкова силата се увеличава. Още ханове са казвали, стрелите чупат пръчки. За тези... Ако се прозре и се махне, нали, личния егоизъм и се гледа за общото и благото, нещата много бързо ще тръгнат. Защото всички голями лидери и хора, авторитети, преди да станат голями като авторитети, като лидери, като майстори, като специалисти в даден област, се изграждат като хора. Преди всичко, в основата си. Винаги има изключение, но повечето, ако говориш, ето ти виждаш колко много има. Най-лесно е, когато има и когато всичко е добро, да се съхраняват, да се създават такива личности. Но ето това уникалното тук, че в тази мизерия, нали, която, примерно, е привидна, въпреки че цъфтиме в момента и все повече почваме да цъфтиме, са съхранени такива духове и това показва тази сила, за която ти казваш. Защото когато има, нали, е лесно, но когато няма, тогава ти търсиш възможност как да постигнеш. Това е трайността, която... Съществуват ли някакви рискове за хората, които са осъзнали по какъв начин да вървят напред, нагоре, да акумулират повече енергия в себе си и около себе си, рискове, които да са причинени от натрупването на повече енергия? Има, да. Какви са? Когато зациклиш в собствения си модел на проявление на енергията или в собствената си философия, и не можеш да видиш, че в отсрещния човек е единното, но в различна форма. Не можеш да видиш единното в различните форми на проявление. Примерно, ако не можеш да видиш, че
Спорта го има и в волейбола, и в футбола. Пак има групов тим, групова енергия, групова динамика. И отричаш, бе, не е само футбол, волейбол е... Но ако се тиражира, примерно както нашите по едно време почнаха, нали, волейболни успехи, изведнъж се премести фокуса на внимание и ето. Тоест искате да кажете, че успехите, примерно във волейбол, са заради енергийното и квантово излъчване към наблюдавания тим? Не, говорих за друго, че когато зациклиш в собственото си разбиране и отричаш другото, и както са ли, само едните, другите са неверените. Същото и, примерно, ние разбираме, другите не разбират. Всеки си разбира там на някакво си ниво и се проявява. Тъй като фокуса на темата ни е за енергията в ежедневието, хората, които са струпани в големите градове, както е София, Пловдив, Варна, Бургас, те не са ли усъкътени до известна степен от това, че в тази пренаселена и доста и индустриализирана, изгради, метал, стъкло и така нататък, среда, която е далеч от природата, те не са ли ощетени, усъкътени от това да могат да работят с енергиите, да позволят на природните енергии да вършат доброто в тях? И двата модела ги има. И са усъкътени от това, което ти се съсредоточава само върху ежедневна битова дейност, но и са обогатени, защото ти имаш шанса и възможността да комуникираш, да обменяш опитности с всякакъв свят, който ако си само в планината, ти няма как да се обогатиш. Примерно много хора, които примерно се отдават на някаква духовност, отделят се от обществото, почват да живеят, нали, здравословно битеви и психичните проблеми стават замеделски. Просто ги променеш, никаква, нали, еволюция има, някаква там почват да са с това, но тези модели на обработени си остават, докато когато има комбинация, обединение и един начин на живот и другия, защото ти, примерно, цяла седмица, нали, работиш, натрупваш, събота и неделя, ако отидеш и разтовариш сред природата, съвсем друго. Но отделно, ако прекалиш само сред природата и почва да ти липсва шума, напрежението. Добре, възможно ли да има духовно, личностно развитие, да не говорим пък за всичките тези йога практики и така нататък, в една среда, която е изключително замърсена, каквато е градската. Да. Въздухът е мръсен, целият този трафик, шум, звуковата среда е изключително замърсена. Точно тук те са наложителни, защото хората се възстановяват и си връщат собствената работоспособност. Защото чрез тях много бързо можеш да се върнеш в нормалния си ритъм на действие. Примерно йогата има присъства във всяко едно нещо. Като подготвяне на психиката и тялото за един по-динамичен режим на работа от нормалния, естествения, спокоен, в един по-динамичен. И след това връщане на психиката и тялото в обратния ритъм на импулс на живот. Добре, не е ли по-добре човек да живее в малко населено място или както са правили нашите предци? Те са живели в селата и за да могат да реализират тази колаборация, този обмен на енергии, са правили така наречените сборове. По селата всички знаем, на които те са си обменяли, да, душите. Но пак можеш да си направиш и селото в града, да, нали, да си правят пак такива сборове, да се събират хората в групови практики, в които да си обменят знание, опитност, пак да си, примерно, както Хорас сега влиза в училище. И отрицателният елемент на лошия въздух и дефицитът на време, по какъв начин да го решим този проблем? Точно, затова е необходимо ти да добиеш познание за собствената си енергетика. И най-общо казано, ти можеш да видиш ниво на съзнание, ниво на вибрация, настроение. И като си погледнеш какво ти е настроението, погледнеш се в огледалото, можеш да знаеш какво ти е вибрацията, какво ти е нивото. Ако се поусмихнеш и задържиш една минута, както с пеенето, скачени съдове физическо, ментално, емоционално, в един момент усмивката е като шпагат, потока тръгва, лицето се разтваря и ти почваш да чувстваш как излиза нещо от тебе, което... И знаеш, че примерно малко, ако се усамотиш, както бяха междучасите в училище,
поема ума, знание, информация, обработва, в един момент блокира, трябва малко да почине. Но е да знаеш как бързо да релаксираш, да възвръщаш тази работоспособност, затова са необходими такива практики. И все повече те ще навлизат и няма да се гледа на тях като на нещо странно, мистично, когато се разбира самата енергетика. Че когато, примерно, се съсредоточиш в нали, едно напяне на една и съща нали, сричка дума, няма значение, или звук, вибрация, ти се съсредоточаваш да изкристализираш както певец се разпява. Нали, да извади точния тон, точния такова, едно и също. И ти просто работиш с собственото си ниво, дали ще е фалшиво, право. Като засегнахме темата за музиката, какво е влиянието върху енергетиката на хората в съвременното ежедневие на тази масова музика, която предимно идва от Запада? Която е точно с едни такива доста зомбиращи звукови елементи. Повтаря еднотип. То е подобно като с другите неща. И дава, и отнема. Зависи количеството. Какво дава, например? Дава ти, примерно, ето, ако цял ден ти е блъснала главата от информация от работа и такова, сядаш и някакъв бит почва тум-тум-тум, трябва ти няколко минути да видиш в какво състояние. Той те вкарва в тези алфа, тета, мета, частоти, в които ти релаксираш, енергията ти излиза от вниманието, се разширява, да ме генерира, както в съня енергията излиза, после да се връща генерира и ние се връщаме в служение. Ето това дава, но когато се прекали, както с всяко нещо, което се прекали, ти става зависим от това нещо, както с секса и то почва да те дърпа и ти да не можеш да си влизаш в своите волеви и концентрирани действия в ежедневие. Номер е да знаеш кога помага, кога ти вреди, колко и какво. Но това си е една практика, да примерно петък, сълта, нали, отият на дискотека хората, штрак, штрак. Това си е вид разтоварване на това напрежение. Един вид, това е тяхната практика на тези хора, тяхното разбиране. И не е лошо. Ако го гледаш, че е лошо за тебе, лошо за тебе си е най-хубавото нещо през седмицата. И ако можеш да видиш това нещо, че това е техната практика, дали ще други отият на йога, нали? Но получават пак това излизане на напрежение и умората. Разтоварва. Възможно ли човек, който... Хубаво е да се виждат и двете, че е едно и също. И да не се отрича едното. Възможно... Просто е нива на съзнание, на живот и... Един последен въпрос. Да. Възможно ли е човек, който е овладял контролирането на енергиите, да оказва влияние на свои близки познати или пък непознати от разстояние? Възможно е. Но докато стигне до там, всеки може, както една майка, когато мисли за детето си, когато се претеснява, както знаем, енергията се материализира, това е много по-опасно на детето да му се случи точно същото претеснение, отколкото ако каже, не, всичко окей, майката ако мисли така, тя не оказва грубо въздействие, нали, дори несъзнато. Така много, примерно, както някои деца израстват на улицата, сами се отглеждат, от тях става хора. Но родителите просто са спокойни, а други притеснения един път почват да насаждат собствените си страхове върху тях, модели. И така, ето един начин, а те са хиляди безбройно, но всичко е свързано. Да, това потвърждава така мисълта, че на човек му се случват тези неща, от които се страхува и тези, в които вярва. Да, това е най-бегло казано. Върху което се съсредоточим, това ще се прояви. Благодаря за интервюто. Благодаря и аз.